Добър вечер! Вие сте с Линия Култура на живо от Варна. Днес в предаването историята на нашия град, събрана в кондика или калейдоскоп на времето и събитията, резултат от дългогодишния труд на Николай Савов. Какво се случва с обществото ни, на къде вървим, оцелява ли оптимизмът на поета, разговор с Стефан Цанев. Студиото ни ще краси тази пластика. Дело е на Александър Пройнов Апер и се казва Нике. Предоставена ни от галерия Ларго, където на 23 февруари предстои откриване на изложба живопис на Николай Добрев, черно и цветно. Преди всичко обаче, служителите на Регионалния исторически музей Варна се включват в протеста на служителите на музеи, галерии и библиотеки в страната. Недоволството е заради размера на средствата, заложени в проекта за държавен бюджет за тази година. И в допълнение на темата, непосилни сметки за природен газ е принуден да плаща Регионалния исторически музей във Варна, за да се отоплява. При ниска посещаемост заради пандемията и недостатъчен бюджет, културната институция дължи 27 000 лева за февруари. Как ще се отрази това на музея и може ли да спре да приема посетители? Вижте в репортажа на Деян Михайлов и Реджеп Шабанов. Регионалният исторически музей плаща сметката си за природен газ авансово. Миналата година по същото време от музея са платили за януари и февруари съответно 9600 лева и 8500 лева. За януари месец тази година ми се искаше сумата от 23 000 лева авансово, а за февруари месец 27 000 лева авансово. Високите сметки се отразяват негативно на целия бюджет на музея, който по площ е най-големият в България археологически музей. Игор Лазаренко се надява да не се стига до освобождаване на служители, защото и в момента те са малко. Това, ако направим една груба сметка, за двата месеца ни ще изразходваме пари, които имаме за три субсидирани бройки за цяла година. Пари за трима души, като работна заплата и издръжка, за да може да платим месечните сметки за парното за януари и за февруари. За да се пести от сметки, парното работи около 2-3 часа на ден. При спиране за постоянно може да се спукат тръби. Ниските температури не са чак толкова ниски, че да огряват експонатите, но могат да се получат неприятни течове, тъй като самата система е доста стара. И съответно това би имало по-негативни последствия за експонатите, не толкова, колкото за фондохранилище и други помещения, в които се влиза порядко. От Регионалния исторически музей ще искат увеличаване на цената на билетите заради високите разходи, които не са свързани само с отоплението. От музея се притеснява, че няма да им достигнат пари за достойно честване и на 50-та годишнина от откриването на Варненския халколитен некропол, най-старото обработено злато в света. Чуйте сега един разговор на Даниела Цекова с поета Стефан Цанев, който също засяга финансирането на изкуството, както и темата как може да бъде преодолян бездарният лош вкус на масовия зрител и читател. Това е много труден въпрос, наистина е много труден, защото се насложи голяма простотия в културата. Много голяма. И то стана някак си като узаконено. Не може, примерно, от театрите да се иска да печелят. Изкуството, да, понякога струва много скъпо, но то не е предназначено за печалба. Поставили му се условието за печалба, то веднага снижава вкуса си, качеството си, за да бъде по вкуса на масата. А вкуса на масовката е много, винаги е нисък. Има една фраза на Чехов, която решава всичко. Той казва, не Гогол трябва да слезе при народа, а народа трябва да се издигне до Гогол. Това е смисъла на изкуството. Не ти да... Ето чалгата защо? Ами да, всички обичат чалгата долу, защото най-лесно възприема слуха, простотията, лошия вкус, да. И маса е най-масовото изкуство на музиката. Обаче Моцарт те издига на други височини и затова аз винаги казвам, че каквото и да правят, накрая ще дойде Моцарт. Защото той е безсмъртен и той е високо изкуство, той е близо до Бога, до всичко. Така че, когато на изкуство се предостави задачата да печели пари, за да съществува, то непременно се опростачва. Няма друг начин.
Как може да кажеш на един директор на театър да се самоиздържа? Да, самоиздържа се, но той трябва да прави постановки с лош вкус, масов вкус, за да влизат хората да пълнят залата. А би трябвало да бъде обратно, изкуство да бъде на високо равнище, на високо ниво и който влезе, дори простият човек, да се образува, да се издигне нагоре. Това е смисъла. Държава, която иска да има изкуство, което да е полезно за нацията, тя трябва да го дотира, както е навсякъде, или пък богати хора. У нас богатите хора обаче не са свикнали да дават пари за изкуство. Аз на времето говорих с един германец и той ми каза много повече знаят сигурно, а той не очаквайте от богатите хора, които натрупват първоначално капитала си. Техните синове също няма да дадат. Внуците им, от тях може да очаквате вече спонсорство да дават пари за изкуство. Дава ли ви тук Балчик така вдъхновение за творчество и какво да очакваме от Стефан Цанев? Не искам такива високи фрази да казвам, че е съдба. Не, но просто вече е нещо, без което аз не мога. Само ме е страх от едно, да не съм почнал да пиша вече глупости. Разбирате ли? Иначе аз не мога да съществувам, ако не работи това нещо. То е, не го приемайте като нещо, кой знае какво. То е и забавление. Изкуството е забавление. И то е забавление за тези, които го консумират, го гледат, но още по-голямо е за този, който го прави. Вие казахте, че има много сега нови и млади автори, много книги излизат, няма никакво сито. Познавате, примерно, тези, които са около 50 годишните, по-младите не. Как може да се овладее тази въртележка? Тук почва да действа жесток естествен подбор, да се казва от Дарвин. Обаче лошото е друго. Лошото е друго, че в тази многотия вероятно има много талантливи хора, които покрай многото няма да им се чуят имената и така ще бъдат затлачени под тази напаст от книги. Това е опасното. Достатъчно да имаш пари и си издаваш книгата. Значи всякакви простотийки излизат. И пак ви казвам, няма нищо лошо. Защо? Самото желание да напишеш книга и да работиш с думите, то култивира в тебе някакъв вкус, някакво добро чувство и някакво духовно задоволяване. Така че това е полезно, въпреки резултата да не е високо качествен. Това не е вредно. Никак даже не е вредно. Вредното е, че нямаме никаква критика в момента, която да прави този първоначален подбор, която, примерно, излизат 500 стихосбирки в годината, да подберат от тях 50 имена. Ето да видиш и тях вече ти можеш да проследиш. 500 стихосбирки никой не може да прочете в годината. Или трябва да ме ги струпа да е тук всичките и да ми кажат, да ме заключат, че ти 2 месеца. Защото книга с стихове се чете бавно. И така че това е бедата според мен и мисля, че има много нещастни момчета и момичета, които са написали добра книга, а след като няма публична реализация, умира желанието в поета да работи по-нататък. Особено в началото, когато се неуверен, така може да угаснат много таланти в затрупане в тази лавина от книги. Това е за мен големия проблем. И затова Божана Апостолова е права. Аз много и се чудех на времето на Къла, дето се казва. Тя не стига, че издава книгите на младите автори без пари, не стига, че им плаща хонорар, но тя поддържа екип от редактори. Всяка книга, която се представи там, се чете от редактори.
чете, а и тя чете повече от всичките. Тя чете почти всички книги, които получава, независимо каква стойност имат. И тя наистина, като издава книги, подбира, което е издадено от нея, е подбрано. Тя не издава като другите даваше пари, тя не желая ни пари, тя издава българска литература благотворително. В студиото ни днес гост е Николай Савов, художник и писател с интереси в областта на историята и краезнанието. Автор е на множество книги, сред които Паметниците на Варна, Чешмата на Султана и много други. Сега той представя Кондика на Варна. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Радвам се да ви посрещна в студиото. Кондика на Варна, аз ще я покажа. Написана е оформена художествено от вас. Защо се спряхте на този жанр животоописание и за широката публика и читателите каква е разликата с летописната книга? Да, веднага бих отговорил, но преди малко вие много точно казахте, че това е един калейдоскоп, който е насочен към историята. Тази кондика е точно като калейдоскоп. Тя се взира между страниците, на всяка страница, на всеки ред, тя се взира в едно отделно нещо и го показва в неговата почти свръхреалност с фотография, с всичко, тъй като е много добре поручено, много добре намерено и подесено, разбира се. Това, че именно конкретно, точно и много изобразително е представена историята. Това е същността на тази книга. Колко години ви отне, за да надградите трудът от изминалите книги, които сте написал и да издадете тази? Самата кондика, тя излезе скоро, но подготовката за нея беше много дълга. Аз се спомням преди 2000 и коя година беше, так му започвах работа в дирекция култура в община Варна, когато ми се обадиха, беше дошъл 3 март, когато ми се обадиха и поискаха някаква информация за двата руски паметника. Аз смятах, че бъде много лесно да намеря информация, да я дам и да се свърши проблема. Не стана така. Оказва се, че колкото и дружества руско-български, българо-съветски да е имало, никой не се е интересувал кой е погребан под тези паметници, какво пише на тях. Никъде не бяха описани дори както трябва. Отидах на място, погледах, събрах информацията, която можах на място да събера. Малко ми се видя. Написах едни писма до тогава, това беше зората на факсовете и на имейлите. Написах едни писма до Петербург, откъдето ми изпратиха един факс от тук до вас дълъг. И вътре бяха описани всички места на битки, паметници и така нататък. Една много ценна информация, която аз използвах и която представих там, дадах на вестника, свърши работа. Но това ме накара да се замисля колко важна е информацията точно за паметника. Замислих се и върху това колко емоционална страна има един камък, който е отрязан от една скала. Върху него е изписано нещо и след това човек отива и му поднася на този камък своите чувства, цветя и така нататък. И това го прави важен. Това ме накара да събера всичката информация, която е свързана с тези 11 руско-турски войни, водени през това време, с тези паметни знаци из цяла България, но аз се концентрирах върху варненските. Оказва се нещо много интересно. Например, този паметник, който е във Владиславово. Там, например, на гърба изчетах няколко много интересни имена. Едното беше на Иловайски VIII, който пък е... Той е племенник на генерал Иловайски, който върви заедно с генерал Гурко и пресичат планината в този момент. Това са придворни, учени хора, които така са много ценни на своята епоха. Всичко това беше много интересно и аз първо го събрах в една брошура, след това го събрах в една книга. Разбира се, руското консулство ми помогна. И излезе първата книга, това беше Руските паметници във Варна. Сега, защо го разказвам това? Затова, защото докато слизах до дълбините на тези исторически събития, аз натрупах много информация, която беше ценна с това, че не беше намирана до сега, нямаше я, никой не я знаеше.
събрана на едно, на едно място, тя се превърна в една добра книга. Интересна, поучителна, полезна книга. Но и много информация остана. След това, разбира се, това мина и замина, аз започнах да пиша историята. Наложи се пак да пиша за един от паметниците по алеята на Възраждането. Потърсих за историята на тези паметници. Никъде нищо нямаше, нищо не намерих. Камен Горанов, архитект Камен Горанов, беше написал много малко за тях. И тогава започнах да търся историите точно на тези паметници, воден точно от тази, от тази емоционална взискателност. За това, че камъка, бронза е станал нещо много важно в живота на хората. И започнах да описвам историята на всеки паметник, свързан с всеки архитект, с всеки скулптор. Така събрах и тази книга, която всъщност се оказа много, много важна и много полезна, затова, защото дори историята на алеята на Възраждането, където са наредени паметник до паметник, тя е толкова интересна и толкова интригуваща, че на нея отделих отделна глава с отделни такива проучвания. Стана много интересно. Оформлението, държах много на оформлението. То трябваше да стане както трябва. Затова преди да направя снимка на един паметник, който да влезе в тази книга, аз отивах при самия паметник с една кофа с вода и веро и една гъба и една стълба. Измивах го едно хубо, като мокър. Той добиваше цялата изразителност на своята, на своята конструкция, на лицето. Той добиваше и яснота какво искал да каже скулптура в детайл. Това нещо беше снето, влезе в книгата, свърши работа. Тук отново ми остана много информация, много неща, които биха били, които биха били полезни, ако да кажем са просто казани, ако са някъде написани, но тях ги нямаше никъде. Оставих ги на една страна и продължих нататък. Благодарим ви за част от снимките, илюстрациите, които вие предоставихте. Можем да покажем на зрителите и влизат в изданието. Разбира се, невъзможно е да обясняваме снимка по снимка какво виждат, но пък имат възможност да ги намерят в книгата и да се запознаят с различните места. Как намерихте баланс между документалистиката и художествения дух в тази книга? Много хубав въпрос. Значи, това е погребението, което е станало в Владиславово. Това е също една хубава гравира от това погребение. А това е царица Елеонора, една фотография, която на време, слава Богу, е направена, защото тя е живяла кратко. Това е погребението на немските подводничари 16-та година, ето от тази подводница. Загинали там на траверс на Узунком, на Златни пясъци. Това е капитан Макаров, който е бил на кораба Свети Константин, точно срещу залива по време на освободителната война. А това е паметника Чешма, който е бил пред театъра и е бил, как да ви кажа, за тази Чешма паметник, най-интересното е, че той е напълно забравен, но това е бил най-високия паметник в Европа. Може би 11 метра. С една поема, която е била написана от султан Махмуд II. Била много красива. Той самия е бил изработен просто брилянтно. А това е в дачата на Сталин, Георги Димитров и Сталин, преди връщането на Георги Димитров в България. Когато започнах да пиша историята на чешмата, за която споменах преди малко, се наложи два пъти да ходя до Истанбул и там срещах с хора, които да ми преведат преди всичко текста от староосмански на нов турски. От новия турски моят приятел Рустем Азис ми го преведе на български и поместих цялата поема в книгата Чешмата на султана. Тази чешма ми така предизвика вниманието, когато правих описание на всички паметници във Варна. Няма го наистина там, където е бил, но описвайки го, аз бях шокиран за това, защото
навлязах в една епоха коренно различна. Нищо общо няма с времето, в което живеем, с времето, в което преди османците да дойдат в България. Едно такова лабораторно, малко измислено време, в което не се правят паметници, не се рисува нищо и е направен изведнъж този паметник, който е съвършенство на монументалното паметнико чешмяно строителство. И се наложи така да отида напред-назад, да се разхода около него във времето, да разкажа много неща, които са свързани с нашата варненската история преди всичко. И две неща останаха от тогава. Първо, голямото ми удивление, че никой не се интересува от това време, което е много, в което сме живели. Това е Османската империя. И второто е много информация, която остана точно от това време, в което... А това е една снимка на генерал Андраник, който е снет пред къща със своето семейство. Турна тепе или тепето, на което са били палатките на императора, на руски император. Това е медал, който е даден в това. А пък това е един турски топ, който мисля, че в музея го снех. Една гравюра от италиански художник, който показва как се предава турската армия по време на обсадата, когато Варна е била обсадена от руските войници през 1828-1829 година. Това е предаването на костите на Гоце Делчев от българска страна на македонска. Там каквото става Македония, заминават това. Това е подводника UB-45, който е бил жертва на мина в морето. И така. Къде е предизвикателството за вас като автор на Кондика? Ами, знаете ли, предизвикателствата дойдоха от две страни. Първо бях изправен пред неумолимото изискване на времето, ако ще правя някаква кондика на град Варна, то тя да бъде направена парекселна, да бъде безпогрешна. Тоест, тя трябва да бъде много добре проверена, много добре написана и така. От една страна. От друга страна, в никакъв случай тя не бива да бъде неинтересна. Тя не бива да бъде суха, не бива да бъде не бива да бъде скучна. Трябва да бъде интересна. Това са двете неща, които така мен ме... Това са всъщност предизвикателствата, за които говорите. За целта разбрах, че трябва да се вслушам в новите интереси на поколението, което расте. А той иска да види. Той иска много нагледна информация. И затова в Кондиката има много фотография. Има много от фотографиите, които не са показвани или рядко са показвани, но са интересни с това, че са точно на своето място. Нали, има в интерес на истината, имам в компютъра много снимки, които са много, много по-интересни, но те просто са за други неща, за други случки, докато важните и интересните събития, които са описани в Кондиката, са илюстрирани именно с точните им фотографии. Господин Савов, поздравление за отговорността, която сте поел, тъй като това е подарък за поколенията напред, които могат само да научат повече и повече за историята и най-вече духа на града. Да, надявам се да е така. В момента говоря, времето ще каже какво е направено, но аз благодаря на времето за неговата взискателност, защото докато правих книгата, разбрах, че то не прави компромиси. Времето чисти и маха ненужното, остава полезното, минават години, той излиза, хората го вземат, използват го. По този начин един човек или една книга стават полезни, стават необходими на себе си, на поколенията. Благодаря ви за гостуването и успехи със следващата книга. Ще ви очакваме отново. Танцовият спектакъл от царството на ледените птици на балет Роберта беше поставен за първи път пред варненска публика веднага след софийската му премиера. В постановката участваха танцорите от варненската секция на балета и предизвикаха истински фурор в аулата на Икономическия университет.
Царството на ледените птици е приказка за любовта, за онази, непреходната и онази, която побеждава всичко. За любовта между принцеса Северина и принц Студомраз. А феерията на танца придава онази красота и магичност на приказката, но разказана не с думи, а с музика. Това е, се случва на 100 години веднъж, когато Луната се разменя със Слънцето и тогава принцеса Северина вижда така своя принц. Принца преди това е бил октопод, зъл, зловещ. И да, но така във всички танци има загадка, че той трябва да стане по-добър. След като Слънцето и Луната се срещат, магията се разваля и тя дава прошка на октопода, който се разкайва и двамата заживяват заедно. Им се ражда детето Лети, което се нарича в спектакъл Чудото на любовта. Ролите на принцесата и оракула са поверени на шампионките от Световната купа по танци в Хърватска за миналата година Веселина и Калина. За двете грации танцът е начин на живот. За мен танцът е една любов. Това е докосване до красотата, начин да се издигна някъде над ежедневието и да мога да изразя нещо, което да споделя с повече хора. За мен танца е начин, по който да се изразя и да успея да предам идея на останалите. По някакъв начин да ги накарам да почувстват и да се замислят на дадени проблеми и части, сфери от живота им. Спектакълът събира на една сцена момчета и момичета на възраст от 4 до 17 години. Удивително е да видиш плахите стъпки на най-малките, водени от уверените движения на по-големите. Така в балет Роберта се раждат не само танцори, а се изграждат характери. Каква е вашата роля в този спектакъл? На мене едно бебе. Какво бебе? Ами, което се събужда от едно цвете. Прекрасно, а ти? Рицор. Трудно ли е в този спектакъл да се участва, не, да се танцува? Не. Какво ви харесва най-много? Ами, че сме с костюми, че сме на сцена. Това е страхотно. Аз самата съм тук от вече 5-6 години и в крайна сметка постигам доста дори само като човек. Спечелила съм две титли, обаче освен това се научавам да работя с хора, с по-малки, по-големи от мене, да се срещам с нови момичета от други градове, да пътувам. Просто страхотно преживяване. Това е най-хубавото усещане. Искам да ви кажа, че като отида в залата, забравям за всичко. Пожелавам на всеки това усещане да има. А ние си пожелаваме скоро отново да видим на Варненска сцена спектакъла Царството на ледените птици. Разделяме се с пожелания за приятна вечер до следващата сряда в 18:30 с минутите за култура от Варна.